Така, хайде заедно да познаем състава на Man United за утре за матча с Ипсвич. Разбира се, на вратата, това е ясно, слагаме Онана. После обаче сещаме, че ще играем 3-4-3 и сменяме информацията. Централен защитник търсим и намираме, разбира се, Делихт. Поставяме го в центъра на отбраната, отляво ще е Мартинес, ляв крак. Мачка Бориса, от другата страна ще е младото момче Джони Еванс. Има сила борбеност, така че ще не свърша работа в този матч. Затова оставяме Джони Еванс да трупа опит. Трябва му на човека, млад е още. По крилата в 3-4-3 ще сложим Огарте и Далот, колкото и не ми се иска Далот, но слагаме тях дваната, защото Аморим каза, по-лесно е да научиш бековете да атакуват, колкото крилата да се защитават, така че в първите няколко мача той каза, че ще играе така или почти сигурно с тези изпълнители, затова слагаме и Мазрауи и Далот по двата фланга. Така в центъра залагаме на сигурното, така че Каземиро с негови опит от и 5 шампионски лиги и престоя в Реал и до него Угарте, който вече е минал и през Спортинг, би трябвало да се познават с Аморим, така че му свърши черната работа в център на терена или както казват англичаните in the middle of the park. Слагаме Бруно Фернандес напред, защото въпреки че го поставяме там, той ще има свобода да прави каквото си иска. От другата страна залагаме на Рашфорд. Все пак всеки нов менеджер залага на Рашфорд, защото е юноша на отбора и се очаква от него да покаже много. И за девятка няма кой, освен Хойлунд да започне матча, така че това е нашия предикшън. Вие съгласни ли сте? Кое ви харесва, кое не, кое остава, кое ще смените? Оцелихме ли състава? Коментирайте долу.